Check yourself, your thoughts are showing what's up your sleeve. Silly you, who are you fooling? It's all clear to me. Forgot yourself, you need some schooling. You're already free. Had a talk with you in my head. You lucky you. From your bed, I'm lucky too. I had a talk with you in my head. You lucky you. A view from your bed, I'm lucky too. Аз имам пари. За мен да има. 1000 лева си дам телефон. Ето го Еро единицата. Плойската дойде, казва, това чисто ново. Той не мога да се бърза виденията, къде ще са? Да. Чисто ново. Ема дама ти ще покара. Ти ще искате, ама е. Яля? Яля у нас тук. Как ще го и катали? Може. Взето те сега чисто ново отбор. Джиби! Махни бе! Джиби! Махни бе! Номер едно си. Ча да снимем на Динко каската, бе. Да се има. Да снимам на Динко каската, да му я пусна за спомен. Сьоми, няма това, ма. Марава. Махни бе. Пусим с мадам, а? Сега телефон ли, апарат ли? Това ще го пускам у нас. Апарат ли е, телефон ли? Телефон ми е, телефон ми е. Nokia N95. Знаеш какъв клип прави? Направо камерата ряпа и го прави. Има хубави хора, Но. камера. Леко сеце. Охоп. Оставате. Ето го и щангата на линия. Колко кара, бе, брат? Къде ти е мотора, бе? Няма да го снимаме, да. Няма да го снимаме. Да го снимаш, утре го снимай. Утре друг фейс ли ще има? Как? Квитка! Сладнема малко не. Само го държа. Такова клипче да прави. Кой, разкари се него. 954 сме виждали. Да. Всичко е. Аз като ми снимаш, защото снимах на Динко каската. Види. Рай. Чай да ги фаним и ти. Аз ги снимах на това. Снима ли? Направо стоп на тези неща, където са.
Малко по-газ, но става. Снимай. Пробваш да горе. Ти си близко. Къде са тия каските? Как са наредени? Най също сега ще бачи чувак. Тя е мана. Къде на супер ли се удари? Абе, като пускат отзад и се удари на стената като на лава. Твърди го това, бе. Един вика, дойде мъжи, като почва от втория етаж, вика и малко коляното удар, викам, с която пръсна, слядата ли слядата? Това няма да Почва от втория етаж. Снимай го, снимай го. Ма той аз го снимам вече, аз го снимам. Ма той Подай телефона, Динко! той е документиран. Подай телефона. Трябваше да му продадеш една видеокамера, не телефона да му продадеш. Това подарък му направи Динко, не го продаде. Подарък, чист подарък му направи. Ай, стига сега говориш. Оле Каша неговия ни строй 200 лева. Динко, кажи здрасти. 4000 лева. Имаш там... Всичките специалисти също.